С колегите направихме едно съвещание, защото от няколко дни така се държи тази тема. Относно Северната дъга. Независимо от логиката, независимо от това, че принципа, който кара повече, той плаща повече, независимо от това, че всички искаме и е ясно, че едно е да чистиш и да поддържаш две платна, каквито бяха по времето на социализма и при управлението на БСП около Връстния път, то беше много скоро. Друго е да поддържаш 12 платна. Но благодарение на това, че приходните агенции, службите, прокуратурата работиха много добре през миналата година. Имаме рекордни приходи в бюджета. А и смисъла на това да правиме Южна дъга, Северна тангента, Западна дъга и какво ли не още, е бил винаги в услуга на граждани. Да пътуват по-бързо, по-безопасно, по-лесно и съответно това да дава възможност за по-високи доходи, което също е факт. Нищо няма да променят, това съм разпоредил на Регионалното министерство и АПИ, от това, което е било миналата година. Тъй като както Южната дъга е в рамките на града, така и Северната тангента също е в рамките на града и тя е правена за, повтарям, да им е по-удобно на хората. Така че съм разпоредил да си преправят плановете и съответно, така както са отчитали до сега винетната система, така да продължи и през 2019 година. Още повече, тази година започваме строителството от Младост до магистрала Тракия, на продължението на Южната дъга. И пак казвам, ако е било лесно, комунистите да са направили не само до правец магистралата, да са правили дъги, тангенти, всичко останало. Защото две платна се чистят лесно от снега, 12 платна значително по-трудно. Но държавата може да си ги позволи поради по-добрите приходи. Друг въпрос е, и мисля, че тук Сдружение на общините, не само да се събират така за по няколко дена в Албена, а след като искат пътищата да са общински, да направят така, че да си ги поддържат, да си ги поемат и да си ги поддържат общините. Държавата е вложила над 200-300 милиона сигурно в тези тангенти, подарява ги на общините, те да си ги поддържат. Защото са кметовете, за съжаление, се от ГЕРБ, им е много лесно да казват държавата. Хубаво, държавата ги построи. Държавата плати кофинансирането по европейските фонда. Поддръжката сега пак държавата да го прави. Да, да, държавата е на всички граждани на България. Така че като искате по 12 платна в градовете, ето, подаряваме ви ги, поддържите ги. А не сега Регионалното министерство и АПИ да се чудат как за над 300-400 км, колко са ни магистралите вече? Над 500 км магистрали, по 6 платна да ги чистят и да ги поддържат колкото за 2 платна. Има разлика и тя в пъти. А и нашите сънародници, които пътуват за празниците стотици хиляди, между другото, за Гърция, за Македония, за Сърбия, какви винетки плащат там? Още с влизането от границата и не съм чул да има репортаж или оплакване, че само на едно влизане плащат по 15-20 лева. Защото амортизира техния път. Но ние можем да си го позволиме и затова
се надявам да не се спекулира повече по тази тема. Благодаря за вниманието и честита нова година!